Трите пъти от село Кермен, Ямболско. Тракийска фолклорна област. Размер 2/4, броим 1 и 2 и. Състои се от 7 такта. Първи такт, два пъти подскок-прескок в посока напред и дясно. Ляв-десен, десен-ляв. 1 и 2 и. Втори такт, подскок-прескок, спусък. 1 и 2 и. Да изиграем първите два такта. 1 и 2 и 2 и 2 и. И. 1 и 2 и 2 и 2 и. Трети такт като първи, но назад. Тръгваме с подскок на десен крак. 3 и 2 и. Четвърти такт. Подскок и 3 прескока. Десен ляв, десен ляв. 4 и 2 и. Да изиграем вторите два такта. 3 и 2 и 4 и 2 и. И. 3 и 2 и 4 и 2 и. Пети, шести и седми такт са като втори, трети и четвърти. Спусък. 5 и 2 и. Назад. 6 и 2 и. Прескоци. 7 и 2 и. Да свържем цялото хоро. И. 1 и 2 и 2 и 2 и. 3 и 2 и 4 и 2 и. 5 и 2 и 6 и 2 и 7 и 2 и. Ръцете са в постоянен люш напред и назад. 1 и 2 и 2 и 2 и. И така 7 пъти. Да изиграем цялото хоро с ръце. И. 1 и 2 и 2 и 2 и 3 и 2 и 4 и 2 и 5 и 2 и 6 и 2 и 7 и 2 и.